Как го направим да се вместиме в една касетка цялата нощ? Да. Колко един шарк? 18 лева за 6 шарка. Колко е значи 6 ми дава 60 ли да върши? 6 ми дава 6 лева. Разбраха ли са за парите? Я парите да видим. Парите. Един по-късъв. 10 колко е там? Още 4. Ай, ще сте заводиш. Айде, бати се в майка с... Аз се напил го да хори. Аз се напил, защото да мога се... Литри и половина водки и няма нищо още. Сега е момента. Айде, Ники! Айде, пиджа, вегано! Шокове, мокове. Успяваме да опазим децата на България от многобройните на... Добре, шапи, върти се малко или наляво или надясно по-надясно. Аз едно съм президент, аз в момента се чувствам президент. Давай и гледай така в екрана. На всички достойни българи, които си... Малко по-натам отиди си. Солидарни сме с нашите си. Аре го отвориш устата. Които години мъчително чакат завръщането си в страната. Вие сте родители. Дай да ви раздам чаши. Остави ги, остави ги. Там ще са. Чаши ни трябват. България успя. Ще ги България върви напред. да. От бутилката е Ще най-вкусно. запомним 2000.
2024 година с важни събития, Президента стана. които ще определят живота на бъдещето. Да, поне да се справиме. Станахме пълноправен член на НАТО. Снимай ги всички. Чекай да го видим тази къса. Аре, пиеш ли? Юляно! Джа! Как се снимам, също се снимах. Ей така, аре, хайде снимай, батко. Айде, дължене се. Добро, ей така. Ай, мегало. Абе, бегай пъти. Аре, хвалата. Аре, чакай да гаси. Защо? Гергано! Аре, усмивка! Кажи, Иване! Снимам те! Чакай, Елка! Е, така. Хай, чакай! Чакай. Хай, снимахме се! Ето, видиш ли как се снимахме? Аре!
Сега ние ще ходим да видим. Бабе, стига, моля, Чакай да включим малко. се бачи и хабницата. Ковета! Не ги е срам, купа. Абе, Аз излизам по тях. сестра ми ли нападнахте? Дайте по 10 лева и ви я подарявам. Това е някакво гледало. Много съм красив. Ай, малко какъв съм красив. Ай, майко! Свием те, копале! Ами, фан. Копале! Слушай ми! Копале, къде се прасни, бе? Копале, откъде е зов? Копале, са се усмихни! Са се усмихни! Ето, потука копале цяло лято. Абе, са се усмихни на камера! Чакай! Усмивка, върни се сам и прави резки движения, че сече на пенер. Копале, защо са долу главата? Копале, аз съм се долу главата, бе. Какво правите вие, бе? Така ли ме, копале? Абе! Ами ме поле! Я покажи си. Копале, много си далече, така нищо не го. Фризорната жена! Не, братле! Колко жени подстрига, педерас? Да! Кажи на оная, че обичам! Значи, казах си, че ти ги обичаш, бе. Добре! Ти ги обичаш всички. Але, твое! За мене!
Čakaj. Kap. Evo. Koja problematika nekva? Снимам. Това е дългия, това е шапи. Това надългиш кембета. Пуснете самолет, бе. И аз се завърти, завърти се е така. Ай, майко! Ехе! Не ме снимай. Facem apreciație, mă
Čakaj, Markove! Ajde, daj paca! A ne ekstra така, ето така пака на клубна се чуе. Ograniczenia
Имаме ли картина? Айде, да, имаме. На върха. Четвърта сцена, втори дубъл. Ари, ето това е Дъндо, ето това е Пешо. Некой звъни, усилено. И ето... Айде, Пешо е победител. Нещо се звъни. Нещо да кажете за победата. Отдолу се звъни. Нещо за победата, Честито, господин. вие печелите. Ела на левачи. Наградата на фото мое. Нещо, били го е. Ари, снимавле с... Хай също! Чекай да забелезвам. Ари, забелезвай. Пенесоник. Ари, Пенесоник. Има ли къркачка? Имаме как да няма. Ако няма да ходим да плащаме една. Абе, имаме, ти лут ли си? Ари, гаси. Заповядайте. Аре, мерси, брат! Вие от телевизията ли сте? Хай също да. От коя телевизия сте? От нашата, бе. Добре. От втора програма, брат ми. От втора програма. Влезте, значи на тук има турнир по фанатски. Ай, майчо. Ай, какво сте нас сега тук, бе? Какви са тия камери? Какви са тия камери? Той права, бе. Кой на... Фризьор, бате, кажи! Много ги разбирам тия работи. Викам,
вземе интервюто. Дами и господа, Това е... О, той говори, той влюбен. той е много влюбен, той Говори прави... по телефона, прави виртуален секс. Популярни се снимат, моя майка. От колко време говори по телефона? Вече 4-5 минути. Коме, моли малко е тако... ти не моля, бе. Популярни се взето малко, искам да си поговоря с нея, бил майката. Добре, айде се. Ето, Махни всичко е заснето. Всичко е заснето. Ай, майко! Как съм се напил, виждам двойно. Абе, дълъг жена ти я виждам двойно, заклем се. Заклем се, двойно я виждам. Тя това с кой стоима се клонира, бе. Слава и тебе, двойно те виждам. Да я се клонира. Той е голем престъпник, затова съм му служил квадратчета, сензора. И той е престъпник. Престъпник, бате. Я пак. Я пак. Я пак. Протапа има на момиче, но то се крие. Ето още едно се крие. Движение!
Das ist
Сега този момент трябва да се заснеме. Момент. Аз ви снимам, бе. Това е дебелия. Това е. Чека да пуснем Венеро. А това са призора и шапо. Калия там, да! Целунете се! Целуват се! Поциците! И така, до края света. Това ти става. Не, Чакай, бак се, бак. аз го послах и ти го спрепах. Ало, имате ли си добаве? Ало. Имате ли си попало? Гледайте, имам Дзюбер вече. Двоя. Наприказвали се? Ало! Имате ли си попало? Всичко си. Дъндо, усмихни се на камерата. Гергано. Криво от тебе, няма да ти го дам. Гергано. Да, бе, може да ми купиш много. На Гергано и си вижда гърба. То така става. Аз съм го скрил теб, пък по рамен. Абе, Дъндо, у вас има оръжие. Ето. Откъде го взе копа? Абе, каква реликва, бе? Реликва, ма започва войната в Ирак с него. Батко! Бате, направо ще гръбне метка. Ай така, направо ще отрепам! Снимахте! Сега че пращам снимката в районното. Айде, стреляй! Аре, сега направо ще... Чак! Ехай! Абе, по сигнали.
Айде, ама не го баши, бе! Само това леко, моля ти се. Ай, това за малко да го щупи. Става, брат. Абе, Айде, сега те приближихме, че те пратим в районното, заклещвам се. Заклещвам се! не го пращам. То ли бе? То е рецидивист. Е така трябва да изпишеме Wanted. Това е истински случай. Ще направо ще разбием. Моля ти казвам, кой е Джопа? Бравия! Няма да става. Не си го дам. Сега снимаш ли, бе? Аре, край! Пусти, бе! Пустава! Break yourself, Мария! Ще разбием, аз ти казах ти! Казах ти! Так, я, так! Тубаница, това ще е коленца. Е така, чакай. Копале, бутиш ме от камерата, Е, сега ще видиш. И не мога ми се появи окото. Абе, Копале, сега ще разгледаме как ми се прави? Гледаме с цека, бе. Ево, подай пистолета е така на съдник си. Копале, предавам си. Аре, обикте! Кажи на Берта, че обичам. Аре, свърши филма. Кажи на Берта, бе. Умреха добрите. Добрите не умират, бе.